Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в каналът на Blessed Love. Днес ще ви въведа в една особено значима тема за много от вас, а темата е без комуникация, какво се случва с него-нея. Конкретно защо към вас този човек няма комуникация? Ще имаме, мили мои, три избора. Напомням, че четем общата енергия, не за всеки ще резонира, не за всеки ще отговаря. Вземете си това, което усещате със сърцето си, че е посланието за вас. Ще се радвам на вашите коментари под видеото, на вашите лайкове, на това да се сабскрайбнете за канала, защото нашата група става все по-голяма. Вече сме над 1500 абонати в канала и съответно над 17 000 гледащи видеята от 52 държави. Благодаря ви много, мили мои, за огромното уважение. За мен е чест да бъда вашият любим ридер. Сега, мили мои, ще ви представя трите избора, които имаме. Първият ни избор е: заедно ние сме приятели за винаги. Това е първият ни избор. Вторият ни избор е: заедно ние правим семейство. И третият ни избор е: аз ще те секунда. Ти винаги ще бъдеш моята безкрайна любов. Имаме зелен избор, червен избор и жълт избор. Ето така ще ви ги оставя да ги погледнете. Червения малко се слива с съответно обстановката. Зелен, червен и жълт. Заедно ние сме приятели завинаги. Заедно ние правим семейство. И ти винаги ще бъдеш моята безкрайна любов. Надявам се, че вече си избрали. Започваме да четем енергията, мили мои, първо за зеленият ни избор. Нека да разберем сега, защо конкретно комуникацията към вас от страна на него-нея липсва. Какво се случва? Без комуникация, какво се случва за вас, мили мои, зелени избор номер едно? Мой, вашият любовен интерес, с който нямате комуникация, в момента действително е в бездействие. Той е в енергията на The Hanged Man. Човекът, който се опитва да разгледа всички обстоятелства около вашите отношения и буквално е увиснал с главата надолу, за да може да получи светлина и просветление относно това какво трябва да направи с вашите отношения. Това може да е от много дълго време, защото енергията на The Hanged Man може да е седмици, може да е месеци. Общо взето много, много дълго време този човек виси в състояние на бездействие и на липса на комуникация. Хубавото, което идва като послание при нас, е Seven of Cups в обърната позиция, което означава, че този човек лека по лека излиза от този размисъл, който дълго време го обърквал и съответно е поставил вашите отношения буквално на пауза. И най-хубавата карта, която идва, е The Magician. Новото начало, имаме единичката. Този човек в много близък период ще излезне от това бездействие, в което е в момента, защото под някаква форма ще му се проясни коя трябва да е следващата му стъпка към вас и ще събере сили и кураж да сбъдне, така да се каже, тази комуникация с вас, да направи среща с вас, да ви предложи ново начало, нещо по-солидно да се случи, просто да се излезне от тази енергия на застой, която имаме в момента. Нека да поясним и с още една малка карта какво означава The Magician. Паднаха две карти, мили мои. Погледнете. Колесницата и любовниците в обърната позиция. Това ни подчертава, че този човек наистина все още не е готов да се
впусне в тази любов с вас, защото колесницата ни говори за движение, но когато е в обърната позиция, говори за липса на движение, за липса на споделеност, любовниците в обърната позиция. Тоест, наистина този човек има нужда да излезне от това състояние на застой и да влезне в силите си. Пожелавам ви това да се случи възможно най-скоро, защото се вижда много мъка, много болка и много чакане. Наистина много чакане в тези отношения. Ще изтеглим един съвет сега за вас, ангелски. Слушайте интуицията си, мили мои, това е знакът за вас. Тя ще ви даде правилните напътствия. Честно да ви кажа, предвид 4 от общо 5 карти, които говорят за застой, искрено ви пожелавам този човек да събере сили и кораж да ви потърси, да поговорите, да имате ново начало. В някакъв момент това наистина ще се случи, но не е много оптимистично да ви кажа да е скоро. Съжалявам за което. Продължаваме сега с избор номер 2. С избор номер 2, за да видим какво се случва с техният любовен интерес. Червеният избор. Заедно ние правим семейство. Така. Нека да видим, мили мои, защо няма комуникация между вас и вашият любовен интерес. Какво го спира да комуникира с вас, конкретно с вас? Защо няма комуникация между вас и вашият любовен интерес? Мили мой, вашият любовен интерес в момента е на кръстопът. Ясно си личи, че комуникацията между вас липсва с този хикс. Буквално сложил ръце пред сърцето си и не допуска никой. Вързал е очите си и просто е на кръстопът. Опитва се да избере къде му е пътя. Как да подходи към вас. За мен този човек има чувства към вас. Имаме Ace of Cups. Говори за това, че той иска да изрази тези чувства към вас, иска да ви предложи това ново начало, но нещо дълбоко в него го блокира и той е на кръстопът. След малко ще проверим защо. Имаме King of Pentacles. Много е вероятно този човек да избира между любовта и кариерата, между парите и любовта, защото King of Pentacles е една заземена енергия, която ни говори за човек, който наистина си има работа с много пари, с много отговорности и много вероятно е неговият конфликт да е между парите и любовта, защото между тях стои дилемата. Най-вероятно става въпрос за това, защото знаете, че в много от случаите, ако се избере любовта, тук в примера, например, имаме заедно ние правим семейство. Ако този човек избере любовта в някои форми, трябва да пренебрегне бизнеса си. Ако избере да има семейство, трябва да пренебрегне до някъде бизнеса си. Много хора не са способни на това. Просто нещо ги подтиква да не избират любовта пред парите, което е много жалко, но е факт. Сега ще поясним, за да видим какво ще се случи. Защо имаме Two of Swords? Да поясним Two of Swords за избор номер 2. Паднаха много карти, затова енергията е объркана. Я да видим. Да поясним. О, мили мои. Тук става въпрос. За някои от вас наистина ще става въпрос за между парите и любовта избора. За други от вас ще става въпрос за между вас и друг партньор. Имаме Three of Cups, което говори за любовен триъгълник. Да, в момента за някой от вас вашият партньор избира между парите и любовта, за други от вас вашият партньор избира между вас и друг човек. За това няма комуникация. Нека да видим и какво ще е,
какъв ще е съветът на ангелите за вас? Изчакайте, мили мои, изчакайте. Това е съветът на ангелите за вас. Трябва да изчакате. Този човек ще вземе решение и тогава ще дойде и ще ви каже какви са действителните му чувства към вас. Изчакайте. Това е вашето послание, мили мои, избор номер 2. Продължаваме сега с избор номер 3. Избор номер 3. Ти завинаги ще бъдеш моята безкрайна любов. Нека да видим без комуникация каква е причината той или тя да няма комуникация с вас към този момент. Желание за 4 карти, така че ще ги взема. Знаете, че когато имам такова желание, винаги го гледам това нещо. Няма значение, че на другите бяха по 3. Така. Тук, мили мои, посланието е доста ярко и интересно. Нямате комуникация в момента с този човек, защото той е много объркан. Имаме картата Мун. Той има много казуси в живота си, които нямат ясни решения и се опитва, лутайки се в тези решения, да намери отговорите. Лутайки се в своите въпроси, да намери отговорите. Дамон ни говори за много тайни, които са между вас и които предстоят да бъдат разкрити. Това, което виждаме е, че този човек, Nine of Pentacles, той се чувства добре сам в момента, работи върху благосъстоянието си, работи върху финансите си, грижи се за, как да кажем, за собственото си благополучие. Истинската причина да няма комуникация между вас е защото от една страна този човек се чувства добре сам, но от друга страна той осъзнава, че вие сте неговата сродна душа. Имаме Six of Cups. Този човек иска да дойде при вас и да ви поднесе извинения, издобряване, ако между вас в миналото има конфликт. Да изясните тези объркани отношения, които са в мистерия в момента. И той ще дойде при вас, за да помоли за извинение и за издобряване. Защото, мили мои, във вас той вижда потенциален партньор, с който да има общ дом, семейство, дори деца. Това е за избор номер 3. За мен тук конфликтът е, че този човек дотолкова е свикнал да бъде сам и самодостатъчен, плюс тайните, които има между вас, че това нещо го блокира да дойде при вас в този момент, но вие сте в мислите му и в мислите му той иска да ви поднесе извинения и иска да ви предложи да имате семейство и пълнота заедно. Защото не случайно вие също сте неговата безкрайна любов. Тук говорим наистина за сродни души. Нека да видим допълнително пояснение за ситуацията. Защо няма комуникация между вас? Защо няма комуникация? Да, мили мои, погледнете, излиза ни отшелникът. Този човек в момента търси своята посока. Той се е отдалечил и се опитва да идентифицира какво иска в живота си, защото твърде дълго време е бил сам и самодостатъчен. И в един момент разбира, че това не може да продължава вечно и той трябва да намери своята посока, защото мечтае да има семейство. И търси това как да се случи, търси истината в себе си. И когато я намери, ще дойде при вас, за да ви помоли за извинение и за да ви каже, че вие сте неговата сродна душа. Прекрасно послание, мили мои, дайте време, това е моят съвет. Този човек ще ви потърси, когато е готов. Нека да видим и съветът специално от ангелите за вас. Погледнете, имаме да! Мили мои, имате да!
Да, нещата ще се получат между вас. Да, ще бъдете с този човек. Просто му дайте малко време. Има нужда да намери посоката си. Когато му се изяснят всички въпросителни в главата, той сам ще дойде при вас. Имате едно огромно да. Може да става въпрос и за предложение за брак. Много се радвам за вас. Избор номер 3. Благодаря ви, мили Мойчо, отново бяхме заедно. Ако видеята ви харесват, натискайте бутонче лайк, абонирайте се за канала, коментирайте и ме очаквайте в следващото видео. До скоро!